Татяна Жекова, началник отдел посреднически услуги в дирекция Бюро по труда Варна, е гост в нашето студио вече. Добро утро! Добро утро! Предстои провеждането на специализирана трудова борса за младежи. Кажете ни повече за самата борса. Дирекция Бюро по труда Варна вече традиционно е домакин на една трудова борса преди старта на активния туристически сезон. И тази година, на 31 март, организираме такава специализирана трудова борса. Този път сме я определили за младежи, но акцента е туризъм. А целта на трудовата борса е да се срещнат работодателите, които искат да попълнят екипите си за работа в сферата на хотелиерството и ресторантьорството, и хората, предимно младите хора, които имат подходящо образование и квалификация и търсят своя работодател в тази област. Защо решихте точно в туризъм да я насочите? Знаете, че Варна е такъв град, в който туризма определя до голяма степен пазара на труда, влияе активно на него, и в крайна сметка се стремим да бъдем, както казах, полезни на нашите работодатели, с които работим в тази сфера за наемане на персонал. Предполагам, че от тях има желание за такова нещо. Абсолютно, абсолютно. Много работодатели, големи хотели, Варненска туристическа камара, нейните членове и други малки, по-малки хотели са наши така партньори в тази борса. Хубава инициатива, наистина. На 31 март ще се проведе тя. На къде? На 31 март от 10 часа в Двореца на културата и спорта. Колко трудови борси са планирани в страната за тази година? От март до ноември месец всичките 107 бюра ще бъдат домакин, които са в страната, ще бъдат домакин на една трудова борса, всяко от тях. Така че 107. 107. Такива, да. 69 са общи и 38 са специализирани в различни насоки. Колко от тях ще бъдат в нашия град? Предполагам само тази. Само тази, само за сега. Тази. За сега. Да, за сега това. Само тази. Кажете малко повече за трудовите борси във връзка с Националния план за изпълнение на Европейската гаранция за младежта. Да, трудовите борси са така един фрагмент от изпълнението на този план, защото точно като инициатива се срещат младежите с работодателите, и целта ни е да повече от тях да намерят своето място на пазара на труда, да натрупат опит, стаж, вече даже, които могат да им бъдат полезни в следващ момент, даже ако този стаж е сезонен. Между другото, намират ли много млади хора така работа? Разбира се. Младите хора са предпочитания бенефициент от страна на работодателите. Сега, те притежават необходимото образование, повечето от тях притежават езиковата култура, така че те са предпочитани при наемането от страна на работодателите. Разбира се, да. Каква посещаемост очаквате да има на тази борса от младите хора? Интересът е голям. Така че над 600 човека във всички случаи ще има на тази борса, ако не и повече. Има ли трудови борси насочени към ромската общност? Да. 5 от тези 107 борси, които ви казах, са за ромската общност, специализирани, но те не са в Варненския регион. Във Варна нямаме. В Лом, в Раковски, в Изпирих, мисля, че имаше такава борса. Не съм 100% сигурна, но 5 от тези борси. Не, за Варненския регион нямаме такава специализирана борса. А за хора в неравностойно положение? За хора в неравностойно положение има една планирана трудова борса, и тя е в регион Варна, но това е Каулиново. Далечко е. Да. За тези над 50 годишна възраст? Хората над 50 години са една група, която е целева група в
закона за насърчаване на заетостта за преференции, за ползване на преференции от страна на работодателите, насърчителните мерки. За съжаление, няма организирана такава борса. Това е наистина една целева група, която се нуждае от по-така специално внимание, защото пък моите наблюдения са, че това е групата от активно търсещите лица на пазара на труда, която значително по-трудно се намира работа, отколкото младите хора. Определено е така, особено за хора, които губят някоя работа, която са имали много дълго време. Не се ли планира все пак да се случи нещо? Това просто като идея не ни е хрумвала, така да се каже, но това е един бъдещ момент. Ще помислим върху тази възможност, но наистина тези хора се нуждаят от една подкрепа. Със сигурност е така. Нещо друго, което можем да кажем за тук в нашия регион, за Бюрото по труда във Варна, нещо, което организираме или нещо ново? Нещо ново? Не мога да кажа, че има нещо ново, просто нещата се така вървят ежедневно, изпълняват се задачите, които са ни поставени. И нашата цел е просто да наистина да създадем условия, създадем възможности за повече хора да започнат работа. И това е нашата ежедневна работа. Активно посредничество, срещи с работодатели, възможности за контакти с безработните лица. Към ДРСЗ Варна има също така един център, който е кариерен център за заети лица. Планират се през следващите месеци провеждане на семинари с заети лица по различни теми, както и два дни на кариерата. В месец април и юни са те, нали малко по-далеч във времето, но този център пък ще бъде полезен на тези заети лица, които биха желали да израснат в кариерата си, да променят работата си, в търсенето на нови работодатели също така. Да, така че това е една инициатива, която сега ни предстои организирането на тези семинари. Семинари по различни теми. Да, разбира се, това е след тази специализирана трудова борса за младежи на 31 март, която още веднъж да кажем, Двореца на културата и спорта. 10 часа започва. 10 часа. Всички, които притежават необходимото образование и квалификация и опит в сферата на туризма, са поканени да дойдат за среща с работодателите. Просто нашите наблюдения е, че все по-трудно, въпреки така, че непрекъснато се организират курсове в тази област и те се, нали, усвояват от хората. Работодателите в сферата на хотелиерството и ресторантьорството все по-трудно се набират персонал. Разбира се, са пораснали и техните критерии, нараснали така значително, но се изпитва изпитват необходимост от бармани и сервитьори, от администратори с повече от един чужд език, за готвачите да не говорим, също е голям проблем, спасителите, даже и камериерките, и те са проблем, работник поддръжка за хотели, сигурно изпускам добре квалифицирани озеленители също. Добре, само критериите ли са причината според вас? Не са само критериите причината. Причината е и това, че напоследък не излизат добре подготвени кадри, т.е. по тези специалности от училищата. Значи един озеленител, квалифициран, пък и младите хора, специално за тези професии, говоря за озеленител, говоря за камериер даже, не желаят да се занимават, колкото и така, даже да излизат от такова специализирано училище. Не са атрактивни. Не са атрактивни за младите хора, точно така. Добре, при тази липса на кадри, какво взимат ли се и неподготвени, в крайна сметка? Хора, които нямат специфично образование. Много от работодателите разчитат така до последно да си намерят квалифициран персонал. След това
просто са принудени да вземат и неквалифициран. Но в Националния план за действие по заетостта са залегнали няколко проекта. Аз миналия път говорих за тях и Варна работи по 4 от тези проекти, в които има точно обучение по професии, които са в сферата на туризма. Но това са преди всичко камериерки и сервитьор-бармани. Те в момента се провеждат? Да, в момента се провеждат, така че работодателите ще могат и от тези хора, които в момента посещават обученията и ще ги завършат в началото на сезона, просто да си вземат необходимите хора. А има ли интерес? Има интерес, да. Много ли са хората, които? Има интерес, курсовите са ни пълни. Да. Това е хубаво, добра новина е това поне. Ами добре, благодаря ви за това гостуване в студиото ни. Мисля, че е важно още веднъж да кажем. На 31 марта от 10 часа в Двореца на културата и спорта, специализирана трудова борса за младежи. Още веднъж... С акцент в туризма. С акцент в туризма, да. Също много важно за нашия град е особено важен туризма. Татяна Жекова, началник отдел посреднически услуги в дирекция Бюро по труда Варна, беше наш гост.